Оу, темпора, оу, Морис. Седя и се чудя, защо човек се сърди, кога му речеш, магаре, свиня или вол, и не се сърди, дори още се радва, кога му речеш, пиленце, гълъбче, славейче, дори още котенце и теленце. Дали славеят принася повече полза в обществото на човеците, отколкото благородната свиня, тази производителна сила в природата на животните, на която само като погледне човек, наумява му нещо аристократическо. Нещо възпитано и на дължина, и на широчина? Дали пилето има повече мозък, повече ум, отколкото почтеното магаре, този философ не само между животните, но и между човеците? Или пък гълъбът е по-непорочен и подостоен в нещо от скопения вол, той подобие на нашия търпелив народ. Но иди и речи такава дума на нашите, например, ние се с примери ще говорим, литератори, поети, вестникари, чорбаджии, учители и прочии раби Божии, та виж какво ще ти се струпа на главата от всичките тези труженици в полето на глупостта. Музикословеснейшият господин Пишурка, за честа на музите и на неговата госпожица Правда и мадам Коткодячка ще те повика на дуел или, поетически да кажа, на полето на честа. Мудроглупейшите и изряднейшите последователи на нашия Сумароков, нека се не сърди господин Войников, че му дадохме това име. Сумароков е малко подолен поет от великия Тредяковски, почтените господа Пърличев, Сапунов, Пискюлиев, Оджаков, Станчов, Фингов, Деребеев, Уху, щурците на Беласковото училище за мишките и всички нищи духом и богати глупостию, всичките ще те потеглят, щеш не щеш, на съд пред парнаските богове, дето, разбира се, председателствува философът с дългите уши. А други, за кои истината не е тъй тежка и горчива, сир. Оне стабан се уратлара, на които и в очите да плюеш, те ще казват, че е Божа русица, каквито са благородните напах Иванчо Пенчович Ефенди, Христо Арнаудов Ефенди, Никола Генович Ефенди, сладкото перо Михайловски, учителската фабрика Груев, синът на Мита Патката, Павлов, сиамските братя Балабанов и Овчов, Букурещката, добродетелна дружина за обиране на умрелите и все дебелокожа породица и чурбаджийска, всички ще кажат, оставете тушчапканин. Човек без работа, заловил се да ни гложде цървулите и да маскари пречистите ни лица, създадени по образу и подобию Белжию. Незлобливи пиленца, гълъбчета, славейчета и теленца. Будилникът не ще бъде тъй глупав, защото не му е изпила още куковица ума като на звънчат и глумча, глупчо трябвало да се каже, и тъй безбожен като покойния тъпън, та да унижава умните, полезните и трудолюбивите животни с вас. Подвижници на пищеварението. Тъпанът беше омаскарил веднъж една магарица, като казваше, че тази почтена майка родила букурещките български нотабили, но зато и Господ го наказа, та нема рахът и на оня свят. Будилникът, който знае, че страхът от Бога е начало на премъдростта, а почетта към старите начало на добродетелта, ще се пази като от огън от такива неща, да унижава животните. Неговата програма ще бъде, да буди всяко нещо на мястото му и всичко да краси с боите му. А ако има нещо общо между споменатите в тая молитва раби Божии и животни, то българският зоолог и доктор Доктор Ами Начо Планински, който беше написал едно време «Зоология за българите», нека се потруди да реши тази велика задача, този всемирен въпрос, та на куков ден, когато се напечати тази книга. Да види ученият свят какво ще рече «Зоология за българите». До тогава ние ще се препираме, че нито Генович, нито Найденов имат нещо общо с животните и с човека. И наистина какво общо напр между занятията на магарето и работата на ефендето и черибашият? Философът с дългите уши носи на гърба си дърва, вода, брашно, хора, и с това принася голяма полза, а ефендето издава органа на шпионите, Турция. А черибашият, органа на идиотите, правото и с това приносят вреда. Философът върши само онова, що може, а черибашият всичко, що не може. Магарето никога не лъже, а ефендето го е срам да каже някога право. Магарето пости и за това ще отиде в християнския рай. Генович яде пилав и ще отиде в кучината на Мохамеда, а черибашият, който в турско село държи Рамазан, а в българско яде сланина. Той на оня свят ще яде от коритото на Гилдебранда. Има едно нещо, за кое, ако се улови българският зоолог, ще може да обори мнението ни. То не е тъй важно, та можехме да го премълчим, но понеже обаче сърцето ми плаче за моя народ, както казва господин Великсин в едно стихотворение, ще го кажем, юларят.
Юларят и самарят. Звънчати и глумчо, вместо да говори глупости, добре би сторил да прикачи юларя на ефендето. А самаря на черибашият, па хайде като сюрюджия на изложбата във Виена, та да видят и европейците какви стоки има българският народ, когато едни наричат немци на юг, други английци на восток, а той не е друго освен Волф Хомот, роб на бръснатата глава и на калимавката, роб и сам на себе си.